На мен брат се пада. Но жената внуче и родата пуста почна да се случи. Това не е чудно. Арни са децата, но си объркахме татю ни и родата. Това не е чудно. Арни са децата, но си объркахме татю ни и родата. Генерал-секретар Баши Бузлук, България. Генерал-секретар Баши Бузлук, 2003-то лето, сега кмет на София. И да не помислите, че между мен, генерал-секретар Баши Бузлук, България, и мутри, има тинтири, минтири, даване, вземане, имане, даване. Това е минало деца. Сега в момента започва много добър. Действите малко, че слушаме. Да нямаш работа. Хайде, зелен се това. Аз съм единственият човек, който си е правил пълен ташак. Пълен ташак, разбираш ли ма? Ташак на безкрай. Ташак копеле. Шида на кметството, но 33 московски да си направят ташак клама. Алла може да ти направи, алла магарине може да ти направи. Айде, какъв си, кой кум, кой смак, кой на булката, брат? Моли да го чупа. Чакай. Моли да го чупа това си куфреник, или куфреник, най-лонена ламинирана джегун, чутора клавунка. Келъв си, ще иде до животен затвор, защото обирджия на тетеренската дапкаса, която се обра на 27 декември 1972 година, аз съм му направил видеоклип. Вижко, това е Статът. Обаче не значи, че си го имам всяка вече. Но си го имам, бе. Имам. Когато си го имам, то не свири. Тя чаква. Заплело ми е, а данце в то дорой ми кошари, като ми агне заблея цялото. Направи оня келавец сарвул, ламиниран джугун славун. Той няма въздух, аз имам 3 минути въздух. Нямам качество на гласа, но мога го направя. Разбираш ли, аз се наделявам с въздух.